тук съм спокойна. Много съм щастлива. Две седмици с мен. Ще издържиш ли? Що излага майка си? Еми, трябва да знае, че съм до средата на гората с някакъв откачен фотограф от България, който съм срещнала в чата. Не е нейна работа. Яка от Кейт Мос по-добре. Не ставте ли шепа? Друг път опитвал ли си да се срещаш с момичетата от чата? Силве, бле, подве партир мата. Месеци наред ме замайваш в чата. Аз се хванах на въдицата и сега празнуваш.